Хей, здравейте приятели! Време е за отговори на въпроси. Мятам ги един по един. Ванката е коментирал: браво Божидаре, дерзай момче и не се отказвай. Това е за Божо от Пловдив, който е само на 19 години и инвестира. Имаше видео. Браво Божко и големи успехи. Мите, идеята ти е супер стимулираща да намираш млади хора. Супер си. Благодаря ти, Мариана. Ще продължавам да го правя. Това момче ни изпревари с мъдростта си с едно 20 години. Невероятно, наистина така е, невероятно е. Така, айде тук още хубави коментари, няма да ги чета всичките, но определено изгледайте видеото. То е носи заглавието Ангел Димитър Community. Вдъхновява. И предното видео, нали, 19 годишен младеж инвестира дългосрочно. Така, къде точно инвестирате, в коя платформа? Аз се чуя къде е най-добре за начало. Аз имам най-много практика с Interactive Brokers Poly, така че за България това е може би най-удачният брокер. Може да хвърлиш едно око. Станислав пита кога ще излезе третата книга. Това лято смятам, че ще е готова третата ми книга. Живот и здраве. Вдъхновяващо, така, нищо против момчето. Ето един негативен коментар. Ева, че се образова. Но нека погледнем обективно на нещата. Момчето говориш като по учебник, лесно е да научиш материята и в днешно време да си инвеститор. Не си прав, изобщо не е лесно да си инвеститор. Той не е минал през нито една криза и не се е калил, за да се нарече инвеститор стойност. Да, обаче като дойде криза, той ще знае какво да прави. Ще е подготвен и ще излезе като още по-голям победител от тази криза. До това ще доведат тези негови знания. Така, здравей Митко, според теб ще сменят ли процентно индексите S&P 500 и NASDAQ 100 от технологии към друг отрасъл на икономиката, като например фармацевтични компании? До колко години може да се очаква такова завъртане, ако е възможно? Добре, ще отговоря. Гледай колко бързо се развива технологията и човечеството като цяло, кое според теб ще е следващото голямо нещо. Това, което ще въздейства на начина, по който живеем, например автономните автомобили, космонавтика, Neuralink, Мъск и така нататък. Добре, Светло ще отговоря. Дани Йовев е писал: той беше много стар Уорън Бъфет, защото иска да използва максимално много време за инвестиране. За него инвестирането е любимо хоби, това го радва и прави щастлив. Не е точно това нещо за Уорън Бъфет, което питах в предното видео, защо е казал, че на гроба му. Тук ще има няколко такива отговори, които са на отговори на предното ми видео, защо Уорън Бъфет е казал, че хората като отидат на гроба му, като вече е умрял, искат да кажат: по дяволите, той беше много стар. Не е това, че го радва и прави щастлив. Не е това. Ще видим после другите предположения. Накрая на видеото ще кажа истината каква е. Така че ще отговорим първо на S&P 500 и NASDAQ 100 индекс вътре компаниите и кое е следващото голямо нещо. Има ли ETF базиран на европейска борса, който следи Berkshire Hathaway, и ако има, кой е той? Добре, на тия трите. Така. Започвам с въпроса за разпределението на NASDAQ 100 и на S&P 500. Сега много е важно да знаем, че и двата индекса по принцип са Capital Weighted Indexes, т.е. това са индекси, които се подреждат, компаниите вътре се подреждат по пазарна капитализация. Записваме добре. Навлякал съм сега, защото пък като малко извън града, като караш и духа повечко да му се навири. Сега тук завирам, какво да правим? Рисковете. Така ми е работата. Рисковете на професията. Така. За индексите много е важно да знаем общо взето за какво става на въпрос, как работят нещата. И това, което мога да кажа, е, че историята показва, че по принцип компании от различни сектори са били в крайна сметка през годините в S&P 500. Сега са технологичните, около 30%, и се очертават те да продължават да бъдат, защото това са компаниите с най-голяма пазарна капитализация. Това е положението. И когато са
с най-голяма пазарна капитализация, те де факто си се местят все по-нагоре. Ето последните, нали, неща, които се случиха. Nvidia за малко даже изпревари Apple като втората най-голяма компания по пазарна капитализация в Америка след Microsoft. След това падна малко с 2% някъде и се върнаха нещата, но зависи как се развиват нещата. В смисъл, никой не може да ти каже какво се очаква. Ако излезе след 5 години или след 10 години някой сектор на фондовата борса, който е друг, да речем, не е технологичен, тогава да, може да се сменят нещата. Ако излязат компании, ако станат с по-голяма пазарна капитализация. Примерно ако има AI сектор, да речем, ако се отдели като отделен сектор. Някакво супер хипотетично нещо говоря в момента, но това никой не може да го каже и към момента предстои технологичните компании да се останат, нали? Но те не са само технологичните вътре в топ 10, да речеме. И Berkshire Hathaway е вътре, и Eli Lilly, нали, фармацевтични, много компании има. 80-те години са били петролни компании, нали, тогава тази индустрия е била много силна, сега технологичната индустрия е супер силна и затова са тези компании. Но никой не може да ти каже какво се очаква. Nasdaq 100 по същия начин. Значи Nasdaq 100 вътре са компании, които се търгуват на борсата Nasdaq и те отново са с подредени по тегла, по пазарна капитализация. Т.е. акциите с най-голяма пазарна капитализация съответно са на първите места и като най-много проценти. Това е как работят нещата. Но ако стане някаква криза, да речем технологичните компании, ако паднат много с 50%, да речем, изгубят половината от пазарната с капитализация, пък петролните компании, да речем, се вдигнат много и станат с по-голяма пазарна капитализация от технологичните, петролните компании ще са там, или пък фармацевтичните. Тоест, никой не може да го каже това нещо, но към момента технологичните са. Сега отговарям на въпроса на Светло, кое е следващото голямо нещо. Аз със сигурност не знам, но истината е, че нямам търпение да науча. Наистина за мен света, в който живеем, е много интересен, много ми харесва това, което се случва. Според мен едно от следващите големи неща със сигурност е автономността, не само в автомобилите. Това да кажем, че просто ще се случи. То е, нали, на път. То ще се случи и това е определено следващото така реално голямо нещо, което така или иначе тук до няколко години ще го има. Той в момента го има, просто не е разрешено, нали, така да е така масово, защото има регулации, с които трябва да се съобразяваме и така нататък, т.е. с които трябва да се съобразяват бизнесите. Но следващото голямо нещо със сигурност е в тази насока – автономност. Фабриките ще стават все по-роботизирани, т.е. няма да има работници, може би. Много неща ще минат на автономен режим. Страшно много. И то в близките години. Но за следващото ново голямо нещо, което ще бъде, наистина очаквам близките десетилетия да има решение за много болести и да има лекарства, които лекуват наистина и решават проблеми. И не само лекарства, ами механизми такива, както Neuralink, да речеме, в тая насока, където ще се лекуват такива дори генетични заболявания, ще може да се лекуват по някакъв начин. Това неминуемо ще стане. Ще струва страшно много пари, ще има може би хапчета за какво ли не, за излекуване, и то някой казва, че тези неща вече ги има. Тези неща вече ги има и аз съм склонен да вярвам, но просто е въпрос на време да влязат, нали, в ежедневието ни. Иначе за космонавтиката не мисля, че ще има някакво супер голямо развитие скоро време, но аз пък и нямам голямо въображение. Аз не съм като Илон Мъск, за съжаление. Нямам такова голямо въображение.
Аз нещата ги виждам така по-близко и дългосрочните инвестиции са единственото нещо, което виждам, нали, много далеко, че ще го има. Но така, това е положението. Автономността, автоматизацията, това е нещо, което следва. То е сигурно, че ще се случи. Така, на последния въпрос, дали има ETF, който следи Berkshire Hathaway и така нататък. Сега не знам точно какво имаш предвид, защо ти е ETF, който следи Berkshire Hathaway. Нали? Само това не мога да го разбера. По принцип, ако искаш да инвестираш в Berkshire Hathaway, няма такъв ETF, който да следи една акция. Нали? Не съществува. ETF-те са финансови инструменти, които фундаментално от тях е заложено просто да бъдат диверсифицирани, т.е. да имат много компании вътре. Така че в Berkshire Hathaway, ако искаш да инвестираш, просто си купуваш Berkshire Hathaway, било то от немската борса, било то от американската, откъдето си пожелаеш. Клас B дяловете са така достъпни и действаш по този начин и си инвестираш в компанията. Това е. Да видим тук какво става сега за следващите въпроси. Така, на това ще го отговоря после, той беше много стар, както казахме. Бъфер го казва, заради сложната лихва имало е повече време за да действа. Точно така, пражни картофки. Точно така. Виж как знаеш, пражни картофки позна. Браво. Здравей, Митко, според теб защо в Турция и Аржентина индексите се покачват повече от индекса S&P 500 през последните 2-3-5 години? Има ли нещо общо с инфлацията и от какво зависят такива прекалени покачвания? Покачват се спрямо какво? Спрямо S&P 500. Ами да, има значение инфлацията определено. Сега не съм ги гледал индексите, така че не мога да дам някакъв конкретен отговор точно какво е станало. Вярно ли е, че фирмите с дивиденд над 5% нямат голямо нарастване на акциите? Ако е така, защо? Какъв дивиденд се смята за безопасен? И ако след 5 години Уорън Бъфет не е начало на Berkshire, ще има ли спад според теб на акциите на тази фирма? Добре, на тези три въпроса ще отговоря на един и същи човек. Така, над 5% безопасност. Какъв дивиденд е безопасен? И ако след 5 години ще има ли според теб така? Добре. Ами, значи защо дивиденд над 5% не е безопасен? Ами сега така на първо четене не е, нали, толкова вярно да кажем, че не е. Или то първи въпрос не беше за безопасността, ами не нарастват в цените си. Ами причината, сега не идея да го обвързваш толкова с проценти, но ако е над 5% дългосрочно, да речеме, самия дивиденд, тогава да, можем да кажем, че фирмата не може да се очаква да покачва кой знае колко акциите си. И причината е, че по принцип, когато имаме голям дивиденд, ако е 5% постоянен и се увеличава, това, което се случва всъщност е, че фирмата голяма част от кеша си изобщо го изплаща като дивиденти. И поради тази причина не остава толкова много кеш, нали, за инвестиции допълнителни в growth, в растеж на бизнеса. И точно за това казваме, че компании с доста така голям дивиденд като проценти, като сума, който е постоянно такъв голям, те просто няма, нали, повечето пари си ги раздават, печалбите си ги раздават и кеша си като дивиденти. И това е всъщност причината. Това е всъщност причината да няма толкова голям ръст. Сега като видим компании като Meta, като Google, да речеме, като Tesla, Nvidia, виждаме, че някои от тях дават супер малък дивиденд, всичко реинвестират в growth, презакупуват си акции и така нататък. Презакупуването на акции, между другото, презакупуването на акции също води до покачване на цената, макар че не е гарантирано, но до това води, защото се вадят дялове от обращение и цената респективно се покачва. Така, за безопасността на дивидента за безопасността на дивидента можем да гледаме от миналите изплащания на дивиденти, от движението на свободните парични потоци, защото оттам всъщност се изплаща дивидента от free cash flow. И когато компанията, да речем, има
изплаща дивиденти, които са примерно 50%, нали, payout ratio от free cash flow, не от net income, от free cash flow е много важно, ами остават и още 50%. Тоест ето това е да речем, те къде тръгват, мисля, че ще спра, няма да спра. Тоест ето това е ето това е пример как компанията, въпреки че изплаща дивиденти, остават още пари. Това можем да кажем, че е безопасен дивиденд, ако той така се движи през годините. Но ако да речем компанията има да речем 10 милиарда free cash flow и изплаща 9 милиарда и половина, нали, всяка година в дивиденти, ами дивидендът тук е на кантар. Ако компанията 2-3 години след това няма такива свободни парични потоци, какво правим? Няма да му изплаща дивидента. Сега не че веднага ще го спрат, ще изтеглят, нали, дълг, но това обременява допълнително самата компания. И за това става на въпрос. За безопасността. Така че със сигурност гледаме, нали, историята, какво се е случило и така. Забравих третия въпрос какъв беше, ама набързо ще му отговоря. Ако след 5 години Уорън Бъфет не е начал на Бъркшир, ще има ли спад според теб на акциите на тази фирма? Нямам представа, след 5 години никой не може да каже какво ще бъде. Но ако има, това ще е добре ушло, защото той бизнесът ще се остане такъв сега. Защо вчера около 17 часа на 3 юни се получи този срив на някои компании? Това е от New York Stock Exchange, нещо, сървърите им там, алгоритмите им може и да са и хакнали, пък казва ли ти някой? Не е нещо, нали, някакъв срив, някой да е продал или нещо такова се е случило, просто глич в системата. Ако имам портфолио от 100 000, колко е добре да имам на страна за нови възможности, непредвидени ситуации? В момента основните пазари не са падали с над 5% от 8-9 месеца. Нормално ли е човек да не слага всичките си пари в пазара в такъв момент? И след това в момента пазарите са на най-високо ниво за всички времена. Какво прави един дисциплиниран инвеститор, който инвестира предимно в индекси? Изчаква и пести, купува по-малки суми от преди и продава част от портфолиото, продължава да слага всичко като DCA и все пак ще е на печалба, макар и по-малка, почти гарантирано. Добре, ще отговоря на тези въпроси. Ако имам портфолио от 100 000, колко е добре да имам на страна, пазарите не са падали. Виж сега, значи тук е много условно. Ако имаш 100 000, смисъл, сега първо ти кажа, че ако имаш 100 000, то никога не е удачно да ги набухаш в някой индекс, който и да е той наведнъж, освен ако индекса не е паднал с 50-60%, нали, стил 2008. Нали. Да, перфектният вариант ще бъде, ако имаш 100 000, да ги инвестираш, да речем, в времена, когато пазара е коригирал, примерно както беше 2022 на 25% беше паднал, само че тогава идва въпроса, ами ако ги инвестирам, ами ако падне с още 25%, защото това, нали, е съвсем възможно пак. И единият въпрос отваря другия. Така че колко ти ще имаш като кеш за инвестиции, това зависи изцяло от твоята отдаденост и това какво можеш да правиш ти и какво искаш да постигнеш. Ако искаш да имаш кеш за инвестиции в акции, ами ако акциите ти, да речем, са 20% от портфолиото ти, ами ще държиш такава сума, с която да можеш да реагираш, просто като излезе някоя подценена възможност просто да реагираш, да си вземеш, нали, от тези компании. Няма някакъв регулиран процент, но ако, да речем, инвестираш само в индекси, няма смисъл да държиш кеш изобщо. В смисъл, инвестираш всеки месец и това е без да гледаш цената. Това е силата на индексите, че там по този начин се инвестира. Сега, че пазара не е коригирал от 8-9 месеца, никой не ти казва, че ще коригира и с колко ще коригира, кога ще коригира. Затова, за да не ги мислиш тези неща, просто трябва да бъдеш инвестиран на пазара, защото, нали, историята, фактите са такива, че най-добрите дни на пазара, най-добрите дни за компаундинга следват непосредствено след
след най-лошите дни. Така че ако ти си излязъл или чакаш, няма да фанеш тези най-добри дни. И това е. А пък какво прави един дисциплиниран дългосрочен инвеститор, нали, когато индексите са нагоре, чака ли? Не чака. Това е много важно, да не чакаш, ами просто ако си казал, че ще инвестираш в индекси, долар cost average всеки месец и това е. Няма какво да чакаш без да гледаш цената. Ако се мъчиш да нацелиш пазара, накрая той ще нацели тебе. Аз до този извод съм стигнал. Такива схеми да инвестираш с по-малко като е нагоре, повече като е надолу, кога знаеш, че ти сега примерно гледаш, че е някакъв връх, то след 5 години може да е на двоен връх от сега. В смисъл, това абсолютно никой не може да окаже, че няма да е така. Може да крашне надолу. Затова най-важното е постоянството и регулярността. Индексите не са за правене на супер печалби. Инвестираш по-ударно, когато някои компании са подценени, да речем, когато си заслужава, като Google беше на $90, като Meta беше на $70, Nvidia на 120, ето това са ударни инвестиции, които можеш да направиш, но с индексите не. С индексите не е така, защото ти ако имаш хоризонт напред, да речем 10 години, просто се разпределяш инвестициите в тези 10 години. И това е положението, не го мислиш толкова много, даже ако искаш инвестираш сега, независимо, че ако мислиш, че е навръх, защото още имаш никой не може да каже навръх ли, къде е, какво е, що е. Просто инвестираш сега и след 10 години чакаш, нали, може през това време да проследяваш как се движат нещата. Ако вдигне двойно, ако смяташ пък, че ще пада, ще увеличават пак лихвени проценти и така нататък, може си заключиш някаква печалба, но да продаваш, да чакаш пак да купуваш, то това е наредена работа. От сега казвам, че така нещата просто няма да се случат и това е исторически доказано, че е така. Смисъл, историята го доказва, а пък пазарите, те си вървят, нали, на такива цикли и нещо като се е случило, то пак ще се случи така или иначе. И принципно, ако си мислим, че този път е различно, това е първия знак, че ние ще изгубим парите, ето се казва, защото да, може компаниите да са различни, може, нали, нещо ситуацията предизвикала някакъв спад да е по-различна, но истината е, че това, което е ставало преди, пак ще стане, именно индекса ще се покачва, после индекса ще пада и така работят нещата. Винаги са работили така, така ще работят и за напред. Ако се гледат и се прилагат знанията след това, ако се гледат видеа и се прилагат знанията след това, остават трайно. Съгласен съм, Миро. Какви доказателства има, че България ще е по-хубаво място за живеене след 20 години? Точно обратното се очертава. А ти какви доказателства имаш, че точно обратното се очертава? Това ми е интересно. Какъв капитализъм? От тук тия политически въпроси няма да занимавам с тях. Така, здравей, Митко, чух това, което каза за Китай, напълно съм съгласен, обаче знаеш, че като инвеститори всички правим грешки. Аз имам китайската Alibaba, купена 2020, когато нямах още инвестиционен план и чух един български ютубър да я препоръчва. Знаеш кой е, предполагам. Не ги следя българските ютубъри, така не знам, но това няма значение. Сега работата е така, че не вярвам на Китай и цената е така, че ако скочи с 100%, аз ще съм на 0. Това ми дърпа цялото портфолио назад, не ми е проблем да държа и да седя заключени парите си там. Ти какво би направил? В която така, добре, ще отговоря. Имам дилема, може ли да им помогнеш, кое би било по-удачно? Целта ми е след 15-20 години да съм събрал пари за собствено жилище. Имам възможност всеки месец да отделям по 1500-2000 лева. Дали да ги инвестирам в нещо от сорта на S&P 500 или да закупя жилищен кредит и да го пусна под наем. Може ли да кажеш, има ли начин как да плащаме по-малко данъци за акциите? Добре, на тези въпроси. За Alibaba 1500-2000 лева имоти или S&P 500 и може ли да има ли начин за по-малко данъци? Значи, за китайските, сега това, което ще кажа, по принцип не важи само за китайските компании, за всички компании важи. Принципно, когато инвестираме, добре е, че си осъзнаеш грешката. Ако наистина тези пари ти трябват и са ти заключени,
Аз абсолютно винаги съм казвал и още като трейдър, нали, като загубих много пари, го осъзнах това нещо, че трябва по някой път да приемаш загуби, особено от начало. Изобщо не е казано, че само ще печелиш, никъде го няма това нещо, никой не го прави. Който казва, че го прави, лъже. Принципно има една така стара трейдърска поговорка: Let your winners run, cut your losers fast. Тоест остави, нали, тези, които ти дават и носят, да ти дават и носят, и се отърви от губещите си позиции, за да не ги мислиш, дето се казва. Така че ако по този начин си склонен да приемеш нещата, прави го така, лично според мене. Ако не виждаш бъдеще в компанията, ако виждаш, че парите ти са заключени, какво чакаш тази компания? Ти може да я чакаш още 5 години. Тези пари, които са заключени за 5 години, ако си намерил нещо друго, в което да ги инвестираш, което ще върне според те повече пари, махаш тази компания и си инвестираш в нещото, което си избрал. Приемаш тази загуба като един урок, да не слушаш ютубъри, които ти казват в какво да инвестираш, и това е. По този начин е редно да станат нещата. Но това, което накрая си написал, нали, че не приемаш ниската цена като възможност, много е важно да не набиваш още пари, щом според теб тази компания е губеща, защото, както има още една пък комарджийска такава поговорка този път, избивката е майка на забивката. Т.е. като искаме, дето така, да се избием, може да се забием. Като инвестираш в нещо, което не виждаш да върви нагоре. Сега за Alibaba, честно да ви кажа, понеже ще ми е интерес на компанията, и нито пък други китайски компании, не съм гледал отчети, не съм гледал резултати. Може наистина да е добра компания, нямам просто как да ви го потвърдя това нещо и да кажа дръж или не дръж, но аз просто никога не бих я купил именно заради това нещо, заради факта, че е китайска компания, заради това. Така, следващия въпрос го забравих, обаче помня последния, как да не плащаме данъци. Сега първото, което е в България, данъците са много ниски, нали, 10% за акциите по принцип. Но има начин да плащаш по-малко или изобщо да не плащаш, като да речем купуваш акции от европейски регулирани пазари и ги продаваш оттам. Тогава по закон не дължиш данък в България. Другото е пък, ако имаш фирма, нали, инвестираш чрез фирма, тогава можеш не само на европейски регулирани пазари, ами и на други пазари пак не дължиш данъци, като на други регулирани пазари. Примерно в New York Stock Exchange пак не дължиш. Какво става тук, ще вали ли? Много запушено времето. Взема да се връщам наобратно ли? Какво правя, че златни пясъци се отваря лека по лека. Даже хората с дюшеците на плаж ходят. И аз спра тук да видя другия въпрос, къв беше, че пак го забравих да му се навери. За имота, добре, ще отговоря. Как мислиш, последните 6 месеца на пазара много оптимизъм? Повечето фирми надценени ли са в момента или са на справедлива цена? Така, добре. Целта ми е след 15-20 години да се събрал пари за собствено жилище. Така. Ами сега аз в недвижими имоти не мога да дам съвети, нали, в смисъл, това за мен, знаете, че аз съм привърженик на друг тип инвестиция. Недвижимите имоти 1500-2000 да купуваш нещо, че после да го плащаш и после чакаш да го продадеш. Аз лично бих избрал абсолютно винаги инвестицията на борсата, защото тя е ликвидна, няма да задлъжнявам да тегля кредити, няма да имам амортизации, наематели, ремонти. Това всичкото бих си го махнал от главата, като
потенциален проблем и бих си инвестирал парите, нали, посочената сума всеки месец бих се инвестирал в едно портфолио инвестиционно, което да си го поддържам и да си расте напред с времето и така. Ако искам в даден момент нещо ми потребват пари, намеря някакъв имот преди 15-20 година, дето се казва, дърпам си малко, примерно 20-30%, мога да се разтоваря от портфолиото, нали, ликвидността я има, удобството го има, ангажираност, дето се казва, почти нулева. Но първо трябва да инвестираме малко в знания, за да знаем все пак какво правим. И така, това е отговора ми на този въпрос. Естествено, това не бива да се приема като финансов съвет. Сега, ако намериш някакъв имот на супер голяма промоция, нали, може би то ще се заслужава, но да кажем, че към момента трудна работа това нещо. Да не кажем невъзможно, тези урите цени и така нататък. Имотите поне всеки ги вижда, нали? То можете да направите сметка с една така инвестиция какво постигате, с друга инвестиция какво постигате на борсата. Това е лесно. Аз не бих си причинил това нещо, един имот, да се занимавам с него и така. Направо не мога да повярвам. Направо не мога да повярвам, пак забравих въпроса. Аз ужас. Това малко смешно става, виж. По един въпрос след чета вече, какво да правя? Тая жена да я пуснем, да мине. Айде. Отива с бебето на плажа. Тук ще спра. Да видим за какво става на въпрос. Даже и мотора изгасих. Успях да изгася. А за оптимизма. Добре, оптимизма. Наценени ли са и за P/E ratio. Добре, отговаря на това и ще смена батерията. Значи наценени са повечето акции, да, индивидуални акции, но работа е там, че бъдещето, понеже никой не може да го предвиди, ние можем да смятаме, че са наценени и аз в доста от акциите не бих инвестирал като индивидуални компании в момента, нали? И точно за това го правя като чрез индекси. Аз не ги гледам вече вътре компаниите в индекса, те се балансират сами. Нали. Компаниите са наценени отдавна, но както виждаме индекса продължава да се върви нагоре. Това е положението. И така. А пък за P/E ratio на S&P в момента е колко? 25-27, нещо такова е. Historical average е около 15-16, но още веднъж сега това не е... това е Historical average и по принцип в момента, нали, никога не е било така технологичните компании да са властващи с такива големи проценти, с така голяма пазарна капитализация и точно за това, понеже те са с valuation, които са с по-високо P/E ratio, повечето са, нали, не само утвърдени компании, ами и growth компании до някъде и точно за това общото P/E ratio на индекса си е по-високо. Това е, нали, price to earnings ratio. И
Последният отговор на този въпрос е: сега сменям батерията и мятаме другите. Айде до след малко.